Здравейте хора, аз съм Viper Boy. Днес ще играя Майнкрафт в падналото село. То сега виждате какво се е случило. Днес не можа да снимам с дружката ми, нали? Както знаете. Стив Зиро. Но той пък само си сменя името на Стив Зиро или на Боинг, не знае как да се кръсти. Видите. Не ми закачи коня, Сега си извай. Да. Когато умря Стив Зиро, помните, май не беше заснет клипа, тогава, когато той умря, паднах му всичките вещи и му откраднах всичко. И сега съм се на броня. Скелетите са ми най-важните. Навка. И без това не ми трябва толкова оставам. В този клип не знам кое нещо ще се развиваме, как ще се развиваме. Да, и ето оправих проблема. Бил е бъгнат сървъра и затова аз само да не знам как се чува при вас, но при мен е много зле. Ще паузирам клипа за малко. Ето ни пак. Ще трябва да се занимавам с тези капаци. Ето наред. Те крипъри много ме дразнат. Винаги когато ги срещна винаги гърма, дори да съм на 5 метра разстояние от тях. Винаги гърма. Също не знам дали ще ви е приятно да снимам на Clash Royale от започването, защото нали аз съм 6-та арена и не знам как да започна от начало. Затова ми кажете, нали? What the fuck? Бах ти бъл. Ще сложа там горе принцип, където стоят. Нека да заспим. Не знам, кажете ми дали ще е хубаво с фейскам да снимам. Аз ще се виждам грозно, но не знам, може на вас да ви е по-приятно. Тук пак има някакво зомби. Само да не ни изкори градината. Тук си имаме стълбички, не знам от какво са това. От само себе си ли. Да, сега малко да похапна. Пак ще намаля.
А и който не знае, това е Mobi Zen for Samsung, защото нали моят телефон е Samsung. Просто казвам. Някой... Да не казвате в коментарите с кое, нали, с какво снимаш, кое приложение. То не е, че да има, защото аз още в началото 10 абоната нямам. Просто казвам. Който гледа ще знае, нали? Това е очевидно. Сега ще отида на лов. Бахмата бите скелети. Добре, как стреля така? Това е много точен стрелец, бе. Стреляй и дори да не ме вижда. И обърна се, защото... Аре, бе. Хора, умирам. Хора, умрях. От един скапан скелет. Пишете въпроси в коментарите. Какви игри искате да гледате, Абе, най-подробно какво искате да гледате. Чакай, експито ми къде ти е? Добре, моркова. Добре, бе, къде ми е? Тук има... Ще му скоча. То няма враг там. Добре, бе, как ме оцелва, бе? Изчакай, бе. Значи, взимаме това нещо. Как ме оцели оттам, бе? Добре, как се отдалечава натам? Само на мен ли се... Да, в края на клипа може да ви покажа. Клипа не съм много сигурен дали ще остане много време, защото е към края си.
Хора, само да ви покажа ето ми скин. Само Options. Да, ето. Ето ми го и това. Как се вижда? Яко се вижда. Това ще бъде от мен. Чао! До нови срещи!